Всичко е готово вече да продължим със среща номер 4. И така да поканим тук в клетката в синия гъл Емил Тепавичаров. Чтобы каждый мы старели миг, но не теперь винить кого-то, кому-то по нотам сыгранные жизни забудут, как будто путаемся, куда ни смотри, но не зная пути, под утро не сомкнуть глаза, ждут азарта в груди. Все смотрят жадно в небо, когда душа в огне, но пора лежать на дне, нам и не нажать отмену, не по себе пустить, пустить пустых людей в гости, глупости. Аплодисменти, това е четвъртата среща, която ще се проведе по правилата на ММА в 3 рунда по 5 минути. Категорията е до 77 кг. И сега в червения гъл да посрещнем Йоан Петров! Watch up, but they know, buried alive by the lies in they soul. They stride of a blind man stroll, but for whom does the next bell toll? В синия гъл Емо е многократен шампион по граплинг, представител на град София, с лично тегло 77 кг. Аплодирайте го! Срещу него в червения гъл е многократният шампион по аматьорски ММА, представител на град София с лично тегло 77 кг. Аплодисменти за Йоан Петров! Доста атрактивен Йоан Петров от столицата. Емил Казаков! Продължава да бъде рефер в клетката Емил Казаков. Да видим сега. Да, имаше впечатление от... Но интересно все пак, Емил Тепавичаров, трябва да видим дали ще използва, както и ти каза, доста предимство на жиу-джитсу срещу така буквално специалист в ММА и в граплинга. Да. Явно ще иска Йоан Петров на земя да бори схватката, да видим как ще се развива обаче. Сега начало на този четвърти двобой от ИСВА Final Conflict Перник. Плако почва. Ето 3 по 5 тук би трябвало да, да са. Да. Плако почва Емил. Ето Плъвнагар, така да се каже. Тук е в свои води. Сега да видим дали ще може да наложи някои от техниките. Ето. О, да. О, мисля, че доста добре. А, не, тръгна за гогоплата, сега омоплата, сега е на триъгълник. Много добра работа на земя. Много добра работа, да, на земя. Доста... Ето хвана го в триъгълник, от тук тръгна за арбар. И мисля, че ще свърши тази среща много бързо. Много бързо, да. Да. Много си, добре си го заклещи тук. Да, да, да. Да. Ето. Емил Тепавичаров. Да. Не е съгласен Йоан Петров, но нямаше отговор в случая. Абсолютно. Както и ти каза, разнообрази ги с няколко варианта. И... Да, да. Не разбрах какво се случи за момент. За момент, да. За момент. Доста учудено гледа, да. За да, за момент загуби съзнание. Браво на Емил Тепавичаров. Много бързо приключи своя опонент. И така срещата завърши в първи раунд. С Душене победа за Емил Тепавичаров. Душене стригълник. Следващата среща в програмата е под номер 5. Тя е за първи път тази вечер ще видим среща, която ще се проведе по правилата на шутбоксинг в 3 рунда по 3 минути. Категория до 73 кг. В синия гъл да посрещнем Даниел Арангелович Бойка! Самия факт, така че се наричаш Бойка, голямо самочувствие. По този правилник ще имат право и да се събарят. Нямат право да влизат в краката, но ще имат право да се събарят в клинч. Явно набира скорост, да, с боксинга, защото да. Опитват
се налага. Атрактивен боец изглежда Даниел. Този правилник също ще могат и да се задушат, но само стойка. Интересно ще е. Да кажем, че шампион на Сърбия, бокс без ръкавици, Даниел Ранделович, Бернока Файтинг. Нормално на сръбска музика да се излиза. В България шутбоксинга не е толкова популярен. Е, тук винаги съм се чувал в Азия. Как се опитва да се изверят през ръка? Много трудна, голяма битка пада преди. Сръбската школа, знаем, че е доста сериозна. Така, в бойните спортове, по принцип, не е от най-добрите. Имат и изявени, имат и по-славички. Не толкова изявени. Да видим сега от кои обаче е Даниел Ранделович. В синия гъл, а сега да посрещнем в червения гъл. В червения гъл да посрещнем представителя на Перник, Иван Димов! О, тук ще е интересно. Събори се публиката. Местен любимец Иван Димов. Да. Добър избор също за него, но доста атрактивен изглежда Ранделович, не от най-високите. Сега последни указания получава от треньора си. Видим дали ще му помогне тук голямата домакинска подкрепа в зала Борис Гудеров, която е изпълнена до крайен предел. Последно наставление така получава. Ами аз мисля, че ако до сега не е разбрал наставлението, сега да е малко трудно. Доста надъхващо така излиза местния любимец Иван Димов с дъщеричката си, с националния флаг. Видимо спокоен. Еми няма как да не сме пристрастни в случая. Да. Пожелаем успех на Иван Димов срещу сръбския шампион Даниел Ранделович. За всички предполагам ще е интересно. Я се насладим на шутбоксинга. Явно намираш се по-голямо място в бойните изкуства. Аз дори виждам, че екипировката му е бяло-зелено-червено. Още един път интересна информация. Представям ви шампиона по Bare Knuckle Fighting, един по-известен като бокс без ръкавици от Сърбия, Даниел Ранделович Бойка. 73 кг лично тегло. Срещу него в червения гъл, европейския шампион по таекуондо, представителя на Перник. Лично тегло 73 кг. Силни аплодисменти за Иван Димов! Ето избухна залата, местния любимец, 73 кг. Главен рефер на двубоя е Петьо Кръстев! Аплодисменти за него! Най-после смяна и на рефера, ще се почуди малко Емил Казаков. Петьо Кръстев сега в клетката. Да видим доста така предимство ръстово за Иван Димов. Не, че има някакво значение, но на мен лично ще ми е много интересно. Да видим шампиона без... На бокс без ръкавици на Сърбия, също европейския първенец по тайкондо. Събори се залата. Видим сега начало на тази среща. В обратен гард почва нашия състезател. Да, типично тайкондо. Абсолютно, абсолютно. По-бърз е. Сменя гардовите. Със самочувствие започва нашия боец. Чуваме българи юнаци вече. О, много хубаво засрещна тук. С сега степ. Доста разхвърлен, разпилян ми се вижда сърбина. Няма добра защита. Гарда. Ами... По-нисък е, може би ще търси близкия бой, не знам. Ами, логично е да търси близкия бой. Първо, че е по-нисък. После срещу тайкундис. Да. Това е ключа към успеха. Да се далече от краката ми. Или да, по-скоро близко до тях. Да, точно така. Пружинира. Постоянно е готов за атака.
подходяща дистанция. О, сега обаче успя Сърбина да Раделовичка. Попадна в главата. Ами явно не е случайно, боец, защото са го поканили. Да, да, да. Нашия трябва да го загражда. Но спокойно да се загражда с дясната ръка и да удря с лявата. Овладя центъра. Така и мисля, че както ти каза, демне го и се намества. Тук. Шерогери, много хубаво Шерогери тук, да. Майгери. Да, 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 ето добра. Добре си разви атаката. 3 по 3 е тук. Налита да, Сърбина. Да. Така, доста интересна физиономия като за балканец. Размята едни балтии там, здраво Ранделович. Не попаднаха в целта, но мисля, че си има тактика много добре подбана. Иван Димов не се поддава на провокациите и се следва неговия план. Сега мисля, че много добре. Да, сменя глити, движи се. Да, тук добре, само че трябва. Не, държи се го на дистанция. Да, това е добре, да. Тук е едно дясно круше, хубаво беше. Да, Майгерито. Получи тук един ляв. Много е разпилян, много е разпилян Сърбина. Не може да намери по дистанцията. Да, е разпилян. Мисля, че първият рунд, така можем да кажем за Иван Димов. Да, върви за нашия състезател първият рунд. 20 секунди до края. Екипировката нещо или? Протектора за уста. Послуша се, да, за втори път се случва. Сериозна подкрепа, да, от началото на галата за първи път публиката. И сега последните секунди да им ще рискува ли някой или ще изчакат гонга. Най-вероятно не, като гледам. Опита Иван Димов. Много добре, много добре. Много хубав финал на Иван Димов. Много добре. Само, че... Да, е от шума, точно това се обясня, че не е чул, че да. След команда стоп. Еми, браво, браво на Иван Димов. Здесь си първия рут. Сега да видим отново най-интересните моменти. Ето тук, да. О, обаче е получил едно ляво круше. Вари ги от задния джоб. Да. Сърбина. Доста чубански замахвания, ако мога така. Вари ги от задния джоб, ама някому се получават. Да, виждам, че доста млад му е треньора на Сърбина. Не знам ако е треньор изобщо. Получава някакви наставления, явно е треньорът му. Бързо минава почивката, да видим сега. Да, няма как да не те стимулира българи юнаци. Така, уточнение може би на правилата сега. Дали го разбира Ранделович? Това е друг въпрос. Спокойно изглежда Иван Димов. Да, първия рунд е за него. Само да видим дали и втория ще успее така да се движи добре с краката и да го държи на дистанция. Да, с обратния гард. Рунд, да. Да, тук обаче тук получи един... Тръгна по-смело напред. Тук е хубаво в черния дроп. Сърбин показва, че е попал в слабините. Ама май беше няма в черния как да разберем, дроп. Да, и аз... Просто може би си взе глътка въздух тук с... Няма как да уточним дали точно там е попаднал. Сега ако дигне мамашто в главата и нашия състезател ще бъде добре. Все пак наистина, ако е попаднал там, трябва малко време да се възстанови. С мини гарда. С голяма лекота го прави. Да. Ами типично за тайкундисти. Те бързо сменят гардовите, да, имат бързи крака. Да.
типично в него стил. Само повече удари с ръце трябва. Да, виждаме, че явно тайкондото е много важен за шутбоксинга. Да, ето тук хубаво е майгерите, държи ги на дистанцията. Добре се изтегли. Да, да, със сайстия. Ударите с ръце му липсват в арсенала. Да. Сега тук може да е малко по-активен. Защото, както ви казахме, че няколко пъти е разпилян, свален гард на сърбина, подходящ да го изненада. Тук ето, да, успял, но да, по-често десен, може тука. Би да. О, обаче тук е получ. Контрира, да. Да, тук малашето добре. Тук и с коляно мисля, че го изненада. Нещо не е съгласен Даниел Аранделович и треньорът му. Сърбина протестира, явно е видял нечист удар. Явно за коляното. Ще го видим, надявам се. Ти първа може би се изчиства този правилник. Всеки има виждания по въпроса. Да. Не е съгласен на сръбския боец, но готов е да продължи. Ето. Сега е момента да използва Иван Димов, докато е така... Адреналин още е много добре, много добре. Куширано ваше добре. Още веднъж. Ето, тук разигра се, да. Еми, ядоса го, да. Не трябва да отива на ръце, не трябва да отива на ръце. Дистанция трябва да играе. Подвежда се много бързо. Хубава серия обаче, браво. Да, много хубава серия за ваше създател. Само тук трябва да се движиш. Още една минута до края на този втори рунд, който... Ми измориха за едваната, но сърбен със срок по-изморен. Отново е на обратен гард. Да. Тук е добър локик. Не спира публиката да го подкрепя, предполагам, това го мотивира. Но пък и сърбена, виждам се, че и той... Така... Разколеба на сърбина и сега момента на нашия ланец снимал повече. Да. Да, доста да, изморена да, Ранделович. Да приключи, да. Не да трябва да ланец снимето хубаво, ма вашето влиза. Магерито, добре тук. Разколеба на доста сърбина, нашия, даже нашия вече държи да, центъра. Да. Явно от хазартните бойци Ранделович. Отлично изпълнение. Много добро. Събори се тук публиката наистина. И да, тейкдаун. Еми, послушайте явно да, в края на рунда. Има още няколко секунди все пак. Но трябва да поздравим тук Иван Димов и втория рунд си го взел убедително. Дали пък няма да го приключи? Да, стреми се да го приключи тук. Не стигна времето. Не стигна времето, да. Късмет за Ранделович, който доста трябва да рискува в третия, ако иска да обърне след туклото. Доволни са в щаба на Иван Димов, еми. За сега всичко е по план. Благодаря ви, Маци, да видим сега тук спорния момент. С колямото, може би, което протестираше сърбина, не, беше малко по-късно. Да. Значи, беше провокиран нашия състезател с този опит за хвърляне от сърбина и заради той и той направен чисто. Точно, да, това беше съдията прекъсна. Много е трудно и на рефера, да, и ме окръстим. О, много добре тук. Да. Страхотно много добро майгери в глата. Отлично изпълнение на Иван Димов. Да видим сега последни 3 минути, дали ще бъдат 3 или Иван Димов. Така се надяваме да приключи своя опонент бързо-бързо. Сега малко... Тук е едно ляво малаше. Взем въздух, Ранделович, да видим сега дали ще живне. Ако му да остави шанс изобщо българския състезател. Подготвя го за ляво малаше.
стъпва лекова отстрани, остава го в джоб, така се каже. Е, сега сигурно ще последва ляво малаше или в трупа, или в главата. Аз това ме впечатлява, че се подготвя добре атаките. Е, тръгна за не, о, по Шурогери, да. Добро от Шурогери. Корпуса. Не, не, не трябва, не трябва от тя в размени. Ама той е веднага пък влиза в клинч, Арандел, ще явно е доста изморен и няма варианти. И води убедително Иван Дион, може би така спокойно да се... Да, добърши. Чака своя момент. Да, няма за къде да рискува и да бърза. Сърбина е този, който изостава, но по начина виждате какви атаки предприема. Хаосни, бих казал, и хаотични. Е, точно така трябва да се го държи на дистанция. Да, респектиране Аранделович, вече не прави тези опити, както в първия. Да, добър локик. Спрямо стящия крак. О, добър опърка тук в трупа. Тук малко шоу и за публиката от Иван Дионов. Да, важно е, че се поздравяват. Не трябва да има коректност и фейерплей. Доста силна подкрепа на Виза и последната минута на двобоя. Липсва малко работа с ръцете на нашия създател. Може би Рухти трябва да пробва повече. Ами ръчите явно да... Да, да, на бързи играта си крака, да. Точно, ето така. Прекрасни. Много е бърз и... Да, да, много бързи крака. Прекрасни крака. Само и трябва да се подвежда по... Да. Отново тук според за правилника Даниил Аранделович, явно. Тук е, че има удар с глава. Аз не видях да има удар, ако е имало... Изморен е, губи мача. Да, чури се. Е, чури варианти. Да, да, може пък все пак да се завърши мъжки. Това е место да търси оправдания. Последни секунди. И се надъхва, така да остава зрелищно. Да, спечели си нива на публиката. Още 19 секунди има. Ама тук виждаме и аркада. Отлично. Отлично изпълнение, така го засрещна Иван Димов. Да, е тук хубав сайстеп. Сърбно отвикане, докарваме до там само. Хазартен играч, абсолютно не. И той чака гонка, като гледам, да. Да. Не видях тая кръв там откъде дойде, но... Може би удар с глава. Ай, целувки получи, макар. Аста атрактивен боец е. Страхотна битка, аплодисменти за двамата бойци! Даниил Аранделович, но мисля, че Иван Димов заслужено ще се спечели матч. Така, първа победа в шутбоксинга за Иван Димов. Да, домакина. Си Перник си е Перник, корав перничанин, така да кажем. Да не използваме друг термин. Е, тук е хубав винкел. Бърз, бърз, бързи крака. Да, точно така. Да, ето, тук имаше с глава, мисля, че... Удара с глава, да. Е, случва се. Прекалено много протестира Сърбина. Неволен удар с глава. Да, интересни моменти имаше в тази пета среща. Един как ще бъде опитано сега решението. Да им Сърбина как ще го преживи. На двубой още един път Петю Кръстев, международен ММА и съдия, многократен шампион по кикбокс. И така, след сплит десижън, победител е Иван Димов! Да, абсолютно очаквано. 2-1 точки! Спокойно го прия Аранделович, очаквах някаква по-бурна реакция. Разделно за диско решение. Награда ще връчи Краси Гергинов. Заповядайте, господин Гергинов.